Флорайда бях на 7 години и играехме футбол на една клетка по квартала и намерих един телефон, една Нокийка. Единственото нещо, което имаше в тази Нокийка, беше една песен на Флорайда, тая, която е лоу. И аз си опуснах това нещо. Никога не бях чувал нищо друго, освен чалга. Никога. И това през цялото време, докато има батерия телефона, ми беше в ушите. В ушите и в някакъв момент баща ми взе компютър да имаме в нас. И аз не знаех, че това е рап. Просто пишех Флорайда и всичко, което беше на Флорайда, съм го слушал, защото си мислех, че няма друго такова нещо, освен този човек. Разбираш ли? От тогава само рап слушам, само единствено заради Флорайда. Кога разбра, че рап музиката не е Флорайда? Като ми казаха, слушал ли си го този рапър Еминем? И аз, рапър Еминем. Ама Еминем, то си прилича, но някакси мозъка ми направи връзката. И накрая, като ги чух и другите, викам, майко, Флорайда ли е рап? Какво да направя? Всичко му знаех на Флорайда. Всичко, аз дори не знаех, че се нарича рап. Просто ритмиката и всичко, брат, Флорайда.